зимни стартирания. Едно реле. Нормално отворен контакт. Има захранване при задействане на стартера и прекъсва охлаждането на алтернатора, за да улесни въртението на стартера. Може алтернаторът, ако получава възбуждане, става прекалено трудно за въртене. Без възбуждане стартера е по-леко да се върти, след като изключи стартера, релето се връща обратно и възбуждането се възстановява. Може после едно за електрическата перка, защото време на време ми се включва, ако съм на висока температура, след като ми се двигатели, понякога се включва заедно с стартера едишки консумации. Надявам се, да ви хареса.